В момента се движим вместо сковията, която е някъде пред нас, свършиха ни водите, провизиите на умиралка. Чакаме някой да ме назава. Викаме за помощ, ама няма кой не чуе. Ах, вижте какво е долу. Трагедия. Пълен провал. Епсика. Преходът беше прекалено лесен за нас. И за да се оправдаем, разбира се, прекрасното име, решихме. А сега нагоре ли си? Честно ли си? Аз стигам надолу, ма. Сори.